Господин Председател, днес Народното събрание приключва краткия си живот и в това няма нищо лошо, защото в крайна сметка, когато Народното събрание се разпусне, съдбата на България отново зависи само единствено от българския народ. Следващите два месеца всички политически сили, както в парламента, така и извън парламента, ще направят всичко по силите си, за да убеждават българските граждани в правотата на своите разбирания. А българските граждани ще са тези, които ще отсъждат кой е крив и кой е прав в българската политика. От тази гледна точка, ние от Възраждане, като вярващи изключително много в мъдростта на българския народ и в демокрацията като основа на българската държавност, приветстваме това, че ще имаме възможност за пети поправителен изпит. Защото на практика изборите, когато не са редовни, а са извънредни, са поправителни изпити. Те са поправителни изпити както за политиците, така и за народа, така и за държавата като цяло. Ние ще работим за това българските граждани да виждат истината такава, каквато е, а не такава, каквато се представя много често през изкривените огледала на българските медии. Забравяйки, че всъщност медията трябва да е посредник, а не създател на новини. От тази гледна точка ще използваме тази трибуна за последно, за да кажем някои от основните моменти, които това Народно събрание успя да сътвори за краткия си живот. Два знакови успеха и два знакови неуспеха. Първият знаков успех, нека започнем с хубавото, е приетото единодушно решение на Народното събрание, с което се задължи правителството на Република България да предоговори плана за възстановяване и устойчивост в частта му за енергетиката. Преди малко споменах думата истина, сега ще я кажа отново. Истината е, уважаеми сънародници, миналата година, когато лятото ние за първи път казахме от Възраждане, че в плана за възстановяване и устойчивост са заложени от правителството условия, които заплашват ликвидирането на българската енергетика, особено в частта и касаеща въглищните тецове. Когато ние го казахме, това нещо ни обвиниха в лъжа. Казаха, че не е вярно. Оказа се, че е вярно. След това, когато започнахме да говорим, че трябва да се предоговори плана за възстановяване и устойчивост, ни беше обяснявано надълго и на широко. И тук вече не само от хората, които са част от така наречения политически елит, но и от анализатори, социолози, политолози, наблюдатели и обикновени грантаджи, за това, че не можем да предоговорим плана за възстановяване и устойчивост. Няма как. Не може. Няма как. И това се оказа лъжа. Може. И стигаме всъщност до завършека на цялата тази няколко месечна сага, в която в крайна сметка всички политически сили успяха да се обединят в парламента около това решение, което е нещо добро. Може би това нямаше да стане и това е доброто всъщност на този неустойчив парламент, който се разпусна, защото нека да кажем за нашите сънародници, това нямаше да случи, ако имаше стабилно правителство, ако имаше стабилно мнозинство. Защото стабилното правителство и стабилното мнозинство обикновено гледа с надменност и презрение на българския народ, който много често е наричан и от политици, и от, да не ги изброявам пак тези, които споменах преди малко, политолози и други редови грантаджи, простолюдие, неграмотни, функционално неграмотни хора, прости хора. Така ни наричат нас българите. От тази гледна точка, страхът от наближаващите избори и знанието, че всяка една от политическите сили ще се сблъска рано или късно със своите избиратели, ако не на улицата, то в някое предизборно събрание, и ще трябва да обяснява това, което в крайна сметка стана достояние до всички, този страх принуди всички политически сили тук да се обединят около едно добро решение. Така че това е, както се казва, добрата новина в лошата, защото в крайна сметка хубаво е да има устойчив парламент. Но пък ако беше устойчив, имаше правителство с силно мнозинство тук, това решение нямаше да се случи. Вторият успех на това Народно събрание е буквално преди минути. Отново, нека да не кажем безпрецедентно, защото не е безпрецедентно, но много рядко срещано обединение около национален интерес и защитата на българската кауза в Македония. На историческата истина за Македония. На българите в Македония. Всички се обединихме. С един въздържал се.
Това също е добра новина, макар и в последните буквално работни часове на това Народно събрание. Но наред с добрите новини има и лоши. Знаков неуспех е за пореден път неслучилата съдебна реформа тук, саботирана, между другото, още по-знаково от тези, които са превърнали тази съдебна реформа в свое политическо знаме и символ верою, едва ли не. Защото в рамките на две поредни решаващи седмици, последните седмици от живота на това Народно събрание, от двете формации, които най-много защитават съдебната реформа през годините и твърдят, че са последователни, именно така наречената Демократична България и Продължаваме промяната, не бяха в пълен състав, за да осигурят кворума за собствените си предложения. Така че съдебната реформа, макар и да мина на първо четене, за пореден път не успя да бъде приета в цялост. Това е лоша новина. Другият знаков неуспех на това Народно събрание. Той е знаков по отношение на демокрацията като цяло. Защото в началото на работа на този парламент ние от Възраждане направихме една контактна група, с която потърсихме мнението на всеки един от политическите лидери от парламентарните групи в Народното събрание по отношение на тяхното виждане за българската финансова независимост и бъдещето на българската валута. Ние считахме и продължаваме да считаме, че трябва да се проведе референдум за запазване на българския лев. За съжаление, се оказахме единствените ние, които успяхме да го защитим това предложение, но не беше прието от другите политически сили. И тук е момента да кажа нещо за диалогичността, защото много често се споменаваше, и дори преди малко се спомена, че тук от тази трибуна се спомена, че в парламента липсва диалог. Напротив, диалог има, но няма чуваемост, няма разбираемост. Защото ние си говорим помежду си, и това е част от демократичния процес, но не се чуваме и не се разбираме. И от тази гледна точка, когато парламентът изчерпа своята чуваемост и разбираемост, единственото нещо, което ни остава и което можем да направим, е да се обърнем към другия парламент, към народа, към хората по улицата. Затова от три седмици, след като видяхме, че няма да има такава подкрепа, хиляди доброволци, обикновени български граждани в страната и в чужбина, събират подписи за референдум. Когато в парламента не става, големия парламент на улицата ще направи това, което е необходимо. Към този момент, само за първите три седмици, са събрани 153 000 подписа. С тези темпове, в оставащите 9 седмици, защото това е срока, 12 седмици или 3 месеца, ние ще ме събрани 600 000 подписа. Поне. Да не говорим, че минимума, за да може този референдум да бъде задължителен, е 400 000. България се пробужда в момента и това е един от най-добрите моменти на политическата криза. Защото няма нищо лошо в изборите, а има партии в България, които се боят от изборите, които наричат изборите заплахат, които твърдят, че изборите едва ли не са символ на политическия неуспех. Не, напротив, това, че този парламент не се създаде правителство, е може би един добър знак към избирателите на политическите партии, които иначе нямаше да приемат политическото кръвосмешение, което трябваше да се случи, за да има такъв кабинет, който щеше да е неустойчив, освен всичко друго. Така че вместо създаването на политически зомбита в този кабинет, в този парламент, т.е. и съставянето на кабинет на всяка цена, много по-добро решение са изборите, към които ние отиваме вече на 2 април. А изборите са най-хубавото нещо в една демокрация, защото това е начинът да бъде преодоляна всяка една политическа криза. Чрез избори. От тази гледна точка, ние от Възраждане се обръщаме към нашите сънародници, към българските граждани, към всички българи, независимо от техните политически пристрастия, за да им кажем следното нещо. Съдбата на България, уважаеми сънародници, в следващите 2 месеца е във вашите ръце. Вие държите властта. Не вярвайте на тези, които ще ви казват, че ще има същия резултат, че всичко е предначертано, че то ще се случи отново същото, че пак ще ходим на избори и така нататък. Тези политически врачки обикновено бъркат с предсказанията си. Вие сте тези, от които зависи какъв ще бъде изборният резултат. Вие сте тези, които в момента вече притежавате властта. От днес, вие, всички народни представители тук, от днес нататък стават
редови български граждани, като всички останали. Използвайте тази власт по предназначение. Питайте, настоявайте, искайте от вашите избраници, дори от тези, които не са. Търсете истината, проверявайте я, не позволявайте да бъдете заблуждавани. Не допускайте лъжата да ви превземе. Защото имаме един основен проблем. Хората вече не вярват в българската държава. Те не вярват, че тя има фундамент, на който да стои стабилно. Те смятат, че цялата политическа класа е прогнила. И поради тази причина на последните избори гласуваха точно 39%. 61% от нашето население зачеркна държавата. От тази гледна точка предизвикателството пред нас е много голямо. Пред всички нас. Без значение кой коя политическа сила представлява. Защото ако ние не успеем да убедим нашите сънародници, че от тях зависи всичко, че те са властта, че те са основата на държавата, Бог да пази България. Ние от Възраждане ще направим всичко необходимо в тези два месеца, за да кажем истината на българския народ. А тя е: българите са държавата, не депутатите, не министрите, не президента, не който и да било, не медиите или така наречените граждански организации. Българският народ в неговата целокупна цялост. Шарен, разнолик, но мъдър и силен. В тази мъдрост и в тази сила ние вярваме и към нея се обръщаме и в нея се заклеваме в името на това България да получи такъв достоен резултат, какъвто заслужаваме ние като най-старата национална държава в Европа и като една от държавите, които трябва да бъдат давани от тук насетне за пример и в нашия регион, и в Европа като цяло. Това зависи само единствено от нас. Можем да пишем историята не само на България, но и на Европа заедно. Просто трябва да го повярваме това нещо. Защото човек е толкова голям, колкото са големи неговите мечти. Същото нещо важи и за държавите. Бъжуе България!